Здравейте, аз съм Дора, вие гледате моя канал Reading Trolls. Както знаете, предстоят доста книжни събития, но най-близкото, което е книжното събитие във Варна, море от книги. Възнамерявам да отида, след това следва с книга на плажа в Бургас и така до голямото събитие в София. Това видео ще бъде посветено на моя списък с желания. От доста време, между другото, не съм си апдейтвала, не съм си добавила заглавия в списък, който по принцип си поддържам. Винаги гледам да имам един списък с книги, които искам да си купя, да притежавам. По този начин мога да си следя промоциите, как вървят цените на тези заглавия и да се възползвам най-адекватно. Да, не съм го правила от доста време. Мисля, че от началото на годината, понеже бях се наложила един книжен бан, купуване на книги, защото имам доста заглавия, които притежавам и все още не съм прочела. Но сега възнамерявам да го направя, като естествено няма да купя всички заглавия наведнъж. Някои от издателствата няма да присъстват на събитията във Варна и Бургас, но пък по този начин ще мога да си следя какви промоции ще има от издателствата в сайтовете, онлайн книжарниците и така нататък. Така, за целта ще ви споделя моя екран, за да виждате списъкът, който ще си направя, ще бъде в нашия сайт readingtrolls.com, където можете да си създавате различни списъци с желания. Тези списъци можете да ги споделите с ваши близки. Казвам го това, защото може съвсем спокойно да си направите списък за бебе, примерно нещата, които са ви необходими. Ще ви покажа как става това. Много е лесно, само с един линк. Да правите си списък от необходимите неща, споделяте го в семейната група и хората могат да резервират, да запазят. Съответно по този начин няма да имате никакви дублиращи се неща. После няма да се чуете какво да ги правите. По същия начин е и с книгите. Правите си списък, да кажем за рожден ден, добавяте си всички книги, които искате да получите и ги споделяте с близките или с книжните другарчета, както се получи при мен преди известно време. Добре. Започвам с това, че трябва да се логна в readingtrolls.com. Така, първо трябва да се логна в сайта и тук директно се отваря списъка, моите списъци с желания. За целта ще си направя един нов, който ще кръстя панаири и алеи. Панаири, алеи и промоции. Така, повод книжни събития и да кажем ще си сложа 30 септември като някаква ориентировъчна дата. Така. И сега отворила съм си Озон, защото за мен най-лесно си добавям заглавия от тук. И веднага на първата страница виждам две заглавия, които по принцип искам да си взема. Сега, злост ми е с твърди корици и затова ще си взема и доблест също с твърди корици. В момента съм съвсем в края на третата книга Яростта на боговете от другата поредица на Джон Гуин.
Ето, поставям. Какво направих? Копирах си линка, поставям го в списъка. Поставям го в списъка и то си ми се зарежда. Добавих го. Тук може да се избира различен статус. Тук може да се избира различен статус според това колко много искате заглавието, но сега в случай, понеже този списък се е за мене, си го оставям така. Също работим върху една допълнителна функционалност на списъка. Когато има активно събитие, както примерно ще бъде сега събитието в Варна, тук до заглавието ще ви излиза на кой номер шатра ще бъде съответно издателството, което според мен ще бъде голямо улеснение за хората, които си ходят по принцип с списъци на такива събития. И така, Доблест, задължително. Джон Гуин, казах, много му харесвам тази поредица. Втората книга изключително много ми хареса. Гладът на боговете. Сега третата е много динамична. Общо взето почти през цялото време се случва нещо. На моменти това ми идва прекалено. Как звучи само да ти дойде прекалено това, че има много битки в книгата. Но пък сега всичките сюжетни линии някак си почнаха да се навързват. Още във втората книга това се усеща. И чакам с нетърпение големият финал. Мисля, че няма да ме разочарова. Така, другата книга, която видях и веднага бих си добавила в списъка, това е втората книга на Холи Блик от нейната поредица за книга на нощта. Първата ми книга е с меки корици. Не знам, предпочитам да си ги взимам за да са ми еднакви, но това е въпрос на предпочитание. Първата книга много ми хареса, затова доста време чаках евентуално да излезе и втората на български, даже на моменти бях се отказала, мисля, че това няма да се случи, но пък си евала, все пак ще я издадат. Така, продължавам нататък. Ето още едно заглавие. Първата книга на Сара Паркър ми беше много интересна. Баладата за падащите дракони се казва поредицата, а първата книга е Когато луната се излюпи. Много ми беше интересна, хареса ми, различна беше от масовите романтазита, което беше приятна изненада. Затова с удоволствие бих прочела и втората книга. Така че и нея си я добавям. И продължаваме да разглеждам какво друго. Смятам да стигна до 10-та страница, примерно. Така, Слънцеяда. Това е също заглавие, което ще си добавя, защото на Запад чуждестранните акаунти поне се изказват изключително положително за тази поредица, така че влиза в списъка ми. Така. Сега, от Траун имам първата книга, само че това е цял комплект. Така, Дюн също имам само едната книга, бих си добавила другата. Фермата на животните. Фермата на животните я изслушах в Storytel и много ми хареса, така че бих си я добавила, така да си я имам. Не съм сигурна дали ще си я купя, но пък е заглавие, което по принцип според мен е хубаво човек да си има в библиотеката. Така, продължавам нататък. Star Wars книгите ще изчакам малко с тях, защото от тях съм прочела Dark Plagueis, имам
учител и ученик да чета. Така че малко ще забавя, няма да бързам да си хвърлям всичките да ги събирам, защото тая поредица си е доста голяма инвестиция. Силата на малцина. Добре, това е книга, която така или иначе искам да прочета в някакъв момент. Първата книга, как се казваше, Волята на мнозина, беше приятна. Не бих казала, че оправда чак на 100% целият хайп, който се е върти около нея. Но пък беше приятна, така че би ми било интересно да я продължа. Но да кажем, че тук даже бих си сменила просто идея ще си сложа. Да. Защото ако трябва да избирам да не съм Валад, бих си я взела, но не ми е топ приоритет. Така да го кажа. Но нека си е там, за да си я виждам. Изгнаникът го имам. Добре. Марсианеца вече го имам. Дракула. Добре, това издание на Сиела го гледам от доста време. Не съм чела книгата. Много ми харесва, затова ще си го добавя тук. Бих си я взела с голямо желание. Много ми харесва как е направено това издание. Така. Star Wars остава за нататък. Джули Кагава. Имам още малко. Прочела съм общо взето по една книга от трите поредици. Така че към момента добре. Експанзията със сигурност ще си добавя едно-две заглавия. Да се чудя. Но не, първо ще си добавя Горестта на танцора. В момент имам да прочета 10-та книга от Малазанска книга на мъртвите. Със страх ще го кажа, но ще я завърша тази поредица. След това са книгите на Есалмонд. Стефан много хареса, понеже прочете и Есалмонд. Затова ще добавя и тази книга, все пак да има нещо и за него, да не кажа, че го игнорирам. И я ще чета в някакъв момент, но да кажем, че имам още доста, за да го настигна. Така. Дяволите. Калихард Сяра имаме на английски. Първата книга ми хареса, но след като прочетох доста така противоречиви мнения за втората, все още не мога да се наканя. Франкенщайн също е едно класическо заглавие, което искам да притежавам и да го чета на физическа книга. Затова не така. Влиза в списъка. Продължавам. Имам първата книга на Плаващия свят на Аксио. Към момента Аксио ми харесва като автор, това, което съм прочела от нея, но понеже Бунтът на Сило, първата книга много ми хареса, втората не ми хареса толкова. Имам първата от тази Плаващия свят, затова ще изчакам, ще прочета първата и тогава бих си взела втората. Няма да избързвам. Вещерът не беше моят
поредица, определено не искам да го притежавам. Този Джеймс Кори. Добре, би го пропуснала към момента. Може би по-нататък. Така. Дюн, династията на... Въпреки че не съм прочела всички книги от Дюн, прочела съм Децата на Дюн, която малко ме измъчи в един момент, но бих продължила нататък, така че... А и за тези специално, дори вчера Блажев беше качил ревю за другата книга от поредицата, която е за Харконите. Така че съм се надъхала да продължа и с тази поредица. Ждер. За там има много други преди това. Ето едно заглавие, което отлагам от много време. Палач на боговете беше първата, да. Изкочено от... Палач на боговете ми хареса. После, когато излезе втората, си викам, ще я чета. И така си остана, но то с този темп, с който издават българските издателства, в смисъл, че винаги, не казвам, че поредиците излизат много бързо, но не казвам, че просто винаги има някакво заглавие, което блесва в полезрението ми и отклонява вниманието ми от всичко друго. Така остана с... Даже ако не го бях видяла тук, сигурно нямаше да се сетя скоро за него, освен ако някой не го спомене. Землеморие. Много е красиво това издание на Барт, обаче аз не можах да се разбера с тези историята на магиосника. Даже не успях да я завърша. Може би ще се пробвам в някакъв момент и това да го направя. Кагава, ето го плаващия цвят. Огнената птица не. Четох я на английски, защото не ми хареса. Между другото, от тази поредицата на Кагава не съм чела все още нито една книга. Но пък от Нокът и Железните феи съм прочела по една, които бяха приятни, младежки книги с малко романтика, но не много. Ето Непокорно сърце, втората книга на Аксио от Бунтът на Сеул, Нотикадия, Дарт Плегиас, Живак. Така, тук май... Бе, тук явно нямам. Добре. Днеска гледах едно видео точно за тази книга на Толкин. И събуди доста интереса ми. Не знам дали ще се разберем, но доста я похвалиха, не съм. Така, продължавам. Между другото една препоръка за деца. Зунг. Много забавна книжка. Двамата ми сина я четоха и беше забавно, разказваха ми разни моменти. Така че, ако имате дете 8, 10, 11 години, мисля, че би му допаднало. Добре. Илона Андрюс. Гори за мен. Тази книга, аз май нито едно романтази не си добавих в този списък. Явно не съм в такова настроение, обаче пък тази книга Гори за мен. Чувам доста добри думи
за нея, за цялата поредица на Илона Андрюс и като цяло стила на писане на Илона Андрюс. Оценката й в Goodreads е доста... ето Славия е чела. 5 звезди, Дара. Баба Фреда. Добре. Оценката й е доста висока в Goodreads. Така че... Хайде ще си я добавя, да си я имам, да си я следя. Само първата. Само първата. Това е друго, което се опитам да се дресирам и да не се хвърлям да купувам целите поредици от самото начало. Ами да чета първата. Ако ми хареса, тогава да инвестирам в втора, трета и така нататък. Да. Историята познава доста неуспешни покупки, когато се хвърлям, купувам цялата поредица, прочитам първата и после втората седи и отлежава и чака някакъв, не знам и аз какъв момент да я обърна внимание. А къде отиде? Чакай сега, че се разсеях. Ето. Трябва да я почна. Много време отлагам. Експанзията в книжния клуб пропищяха. Общо взето за нула време я опаткаха набързо. Не съм сигурна Теди докъде стигна. 5-6 книга, нещо такова. И аз само я отлагам. Може би. Не знам дали това ще се случи точно лятото, защото периода ме е доста натоварен. Онзи ден заспах в 7:30. За да се оправдая, децата ми не са тук, на бабин дом са. И мъчих се да не заспа. В един момент си казах, то няма срам. Легна си. Защо тая Нарния? Това са едни от най-грозните корици, възможни. Така легнах си в 7:30 и се събудих в 4 сутринта. Аз по принцип ставам в 5:30. Ето в сравнение с това издание на Дракула, другата корица според мен е 1000 пъти по-красива. Така... Добре де. Ето, стигнах до 10-та страница. Само чисто любопитство ще видя какво има на 11-та. И така се започва. Винаги така се започва. Нали? Чисто любопитство, аз само ще видя. Озон ти пращат имейл и ти си казваш, аз само ще видя. И после нещата излизат извън контрол. Кралете на дивото също е едно заглавие, което съм си набелязала. Да го добавя ли, да не го ли добавя? Добре, ако нищо друго не се, ще се го сложа. Така, просто. С меки корици. Няма да смърти. Не, че не ги харесвам, аз много обичам книги с твърди корици, но... 15 книги съм си добавила в списъка. Добре, да видим. 1984. Ико, защо не го показа? Ново издание.
Не съм убедена коя ми харесва повече. Тази или тази. Окото със сигурност. О, има мишки. Добре, ще си добавя и тая. В предното видео ви споделих, че пуснах си 1984 в Storytel. Има много готина графична версия. По-късно осъзнах, че тя е преразказана, съкратена версия, но книгата ми хареса. Наканила съм се да прочета пълното издание в някакъв момент. Обаче, откакто я изслушах, понеже тя си има ефекти от околната среда, от мъчения и други такива разни звуци, но откакто я изслушах, усетих, че съм се бъгнала, защото всяка сутрин и вечер, след обед, като се прибирам, слушам радио. И новинарската емисия на Радио Мая започва с един такъв много специфичен звук, който напомня за съобщенията от големия брат в тази графична версия. И всеки път, когато го чуя, косата ми почва да се изправя. Леко съм се бъгнала с тази, но иначе е много готина. Препоръчвам ви, можете, ако сте чели книгата, може да си я пуснете, наистина е като филм. Да се върнем на списъка. Това е 16 книги ли станаха? Да. 16 заглавия, които съм си добавила в списъка. Ще се опитам да си взема някои от онлайн промоциите, ако има такива. Ако... Добре, да кажем, че все пак ще успея някои от заглавията да си ги взема от някои от предстоящите събития. Що не излезе издателството? Добре, това е нещо. Запазвам си списъка. Ето, не е ретроградния Меркурий, това е списъка. Как става споделянето? Ето, копираш линка, изпращаш го, да кажем, в някой от чатовете. И то излиза ето така на вашите приятели, като съответно, нали, тук си излиза колко е желан продукта. Можете да го резервирате. Натискате резервирай, попълвате си имейл почтата. Това е ако получите такъв, или да обясните на хората, на които ще го пращате. Пращате линка, те могат да резервират, съответно трябва да си попълнят имейл почтата. Получават линк на почтата си, който трябва да потвърдят в рамките на 24 часа, че реално искат да резервират този подарък. Ако не го направят, артикула се освобождава за някой друг. Ако резервират, ще ви покажа от другия списък, макар че то пък там няма да има резервиране. Можете след това да си отбележите тези, които сте ги получили. Ето тук си пише подарен. Ако съответно продукта е резервиран, си излиза надпис резервирано, за да сте наясно, че някой вече го е резервирал и вие ще го получите. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се радвам, ако използвате функционалността в нашия сайт. Ще ви оставя линк да разгледате. Линка е към readingtrolls.com
Даже може да го споделя и този списък в коментарите, все пак да го видите как изглежда. Пак казвам, надявам се да успеем да пуснем и другата функционалност, която ще ви показва точно на кой номер шатра ще се намира издателството, в комбинация с интерактивната карта, която пуснахме сега пилотно за Алея на книгата в София. Мисля, че можете да се възползвате. Това е наистина нещо полезно за нас, четящите хора, които ходим с големи списъци на тези събития. Благодаря ви и до нови срещи!